И здравейте хора, аз съм Иван Може да ни викаш. 335 и с мене Ани 852 и днес ще играем минигеймс в Toll Legit. Аз не мога да бягам. Това е много яко, като степнеш на него. Това ще го има в описанието IP адреса. Ще го има в описанието, где е цял. Бум! Виж къде съм. Айде, в коя гра ще играем сега? Така малко е, аз също съм умрял. А ти още ли играеш Hunger Game? Аз къде да отида? Ето така, тук само за да получиш часовника или цъкати табелата на спауна, където или пишеш кит стартер. Ето, цъкати. Чай. Има много гаден. Не знам това нещо, не знам админа как го е сложил, ма такова. Не можеш да пишеш на команда два пъти, стана тъп. Аз съм без фуд, а пък съм на две кучета. Момиче. Да, аз пак вече нямам спид. Окей, аз очаквам да ми кажеш коя игра ще играем. Чакай, мама. Спид. Баш тякото. Бум. Чай, че се удари дървото, е толкова силно джампа. Точно тук ли ми се появи? Много гадно. Чай съм. Екстрън. Да, сега ще игра малко екстрън, също е тос. Та. Ето, това не знам какъв това бот. Скоро нещо. Окей, това виж са посадне. Той се го мина така, аз го мина хакерско. Чай само. Бум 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 бум. Пак бъгна. Да, аз гличнах супер. То пак дойде така. Но ме гадно чуя. Full armor. Full armor, 0 клечки, 5 диаманта. Ама какъв ти армора? Ами, половин злато, Ето го Iron настигнах обаче. Legends и Letter Boots. Чай сега. Бам. На едно куче. Хайде точно ме уби. На кой знаеш? Ето на XP. Ай, падай бе. Не спя го бутна. Пак не спях. Удай го супер. Ай, бягай. Ой, що как ме изстреля? Да, аз спичам се напред колкото мога. Майко ще да падна. Ти да видиш кой ядох. Да, бутнама, късметлия. Късметлия с късметлите. Бутнама то. Омага, 10 диаманта вече. Да, искам да попитам моите зрители, ако някой от моите зрители нали снима и ме гледа да ми напише един коментар, защо като снимам с Фрапса имам право да снимам само 10 минути. Защо така, не знам, преди можех спокойно да снимам по такова. По 15-20 минути, сега мога само по 10, ама аз дори преди да съм снимал не съм ги качвал, защото преди не знаех, ама аз само се научил един. Значи, лук имам. Да, то сега ако ма би, да Такова не да е имам. по една от това. Такова имам, ама нямам единствено пръчки, които най-много ми трябват за да оцелея. Мен очите ме заболяха да следа къде отивам. И да, пак повтарям, че IP-то на този сервер ще го има в описанието. И да, той ма би. Минало. Добре. Чай да го викам пак. Yes. Айде, ела тук на джунгъл. То па някой се е включил. Аз имам диаманти, аз спорт. Добре, сега тук съм го спукал.
това тук поне ти дава бързина. Ама... Да, то ми... Не, то падна. Ха-ха. Лузър, това е лузър. Къде лузър? Да, Ако сега. човека, който гледа това видео, ако човекът, който... Аз сетна чекпоинта. Тук поне ма бива. Той вече почна да умира няколко пъти, вече умра. Тук поне това ми е в кръвта. Така да се каже, айде. Това тук малко трудно, да, между двете. А не, гличнах се, ма върна. Бах ти късмета. Това се е тирал. О, добре, отели го. Сега това тук 100 на 100 ще умра. И да, даже и на това се стиснах. Да, сега ще го мина. Поне да сме сигурни. Да, то ма мина. Успях, супер. Ма то пак ма мина. И сега ако... Ето падна обаче. То ако ма бутни сега от тук ще е бахти късмета. Още малко! Още малко! Успях, успях. Ама, кое си игра? Аз съм фикс. То пак падна. Дой сега поне от тук ще имам късмет. Виж сега, значи от тук по принцип като хваните от тук, нали така, на така отгоре, може да направите така. Пати от тук. Човек, аре да лепнеш и да джойнеш. Къде? Да се лепнеш от играта. За какво? УТФ, то си една спойна, ама. Ха-ха. То падна. Тук поне мога да го бия, защото зрението не ми е замъглено. А те. Така, чекпоинт. И да, след 3 минути ще свършвам клипа, защото иначе ще ми бъде разделен на части, което не искам да става. Като първия и втория ми клип, нали, качих един клип вече. Да ви покажа как ще седят, нали, нещата за да убият. Но и втория ми клип за самостоятелен survival ми се раздели на части, не знам що. И утре ще го довърша. Добре. Ето. Их, какъв късмет по дяволите. Добре, поне съм си го сетнал. И пак паднах. То като че ли идва, мен се привидя да идва. Добре. Бом, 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 бом. Окей. Оле, добре. Тъм, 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 тъм. Още малко. И да, успях, ето. Checkpoint set. Ето, стигна до казата, аз кача на дървото, ама не мога. What the fuck, паднах. Окей, с това смятам да сложа край на епизода. Сега спирам този епизод и директно сега почвам нов. И това беше от мен, Иван 335. Надявам се да ви хареса този клип. Абонирайте се за мен и пишете много, не знам си какво. И